Я да видим сега. Моментът на истината. Те не го мърда. What? Какво? Колата се разпадна. Според мен го кикна. Къде да, наша? Кикна го. ГГ. И сега представяш, ама ние ще вземем победата, защото той още е жив. Да! Ай, нараште! Узбатен се, напред и нагоре! Ей, дори от мъртвите ги бием. Да, виж колко сме добре. Айде. Братлето се опитва! Равенство! Стигаме, не е честно, това беше победа! Защо има дюн? Вау, какъв късмет за мене. Какъв късмет само! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играя трансформиращо сумо в GTA 5. Вие ако желаете още епизоди на тази игра, счупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Освен това, тази вечер ще бъда наживо и ще гледаме новият епизод на къщата на инфлуенсерите, а линк към стрим канала ми може да откриете най-горе в описанието, така че ще ви очаквам точно в 20:00. А сега ви пожелавам приятно гледане! Има още един Shadow, който е в това трайхардърското крю за състезания What? Дето се казва Speed. Конкуренция. Да. Айде да видиме. Аз съм с... Това класи. И аз не знам. Аз съм с ZR-300. Ще я сменя обаче. Вигеро. Аз ще бутне. Ще бутне този твой двор. А така ли бе? Да. Така ли бе? Той е от моят отбор ли? Ева така. Чакай. Е, той е от твой отбор. Ще бъда добър. Гери, как ми бяга моята кола е тежка, ама... Виж това дебил. Какво? Леле, Фаджио! Фаджио, помощ! Убих един. С Фаджио? Майко, не! С другата кола. С Фаджото, да. Ако убия някой ще бъде цяло чудо, той направо мога ме съсипе, който и да е. Оле, майко. Знаеш от кога не съм го карал това нещо? Мале, каква антенка. Оракъл. Минах Ред през него. Защо ме гони? Не! Да, и той сега мене ме гони. Макдо. Макдо, ела тука. Аз умрех. Лошо. Патриот. Ела бе, братле, ела. Нали искаш да се файтим? Ехе, сините, никой не умира от тя. Аре де. Умря ли? Не, оцелях. Много се вързам. Сменяй. Да, бе, бе. Къде беше трансформа? Аз не го виждам. Аз не знам. А, тук е пред мене. Да, бе, той нали на моя екран изчезва обаче. Ама гледай го той, как ме чака? Ей, чакъл, смени се, бе. Някой няма ли да... О, кой е с дюнчето? О, той е син. Лошо. Вектре. Той пише нещо. Ще ме закачаш ли, ми вика? Ами аз няма да те закачам, ама дюнчето определено те закачи, брат. Аз не знам с тази кола какво ще правиш, обаче... Ще бегам, бате! Ми идва нещо дебело зад те. Да. Знам, че идва нещо дебело зад мен. И полицията да гони. Това е по-зле от преди. Охо. Оу, сандвич. О, не. Той обаче може да ме блъска. Брат, защо са ми трима? То синия никой не умира. Моля ти се! Мале, какви коли ми дава. Какви коли ми дава. Бягай. Почвам да бегам, бате. Почвам да бегам. Не, бе! А, то аз съм бил последния! Да, бе, да, ма, то бяха и 6 човека.
Аз защо си мислех, че имам шанс? Не знам. Викам си, той защо се жертва като бавно развиващ, ама явно имало причина. Не знам. Това какво е? Това е някакво така... Порше. А, я съм с Порше. И знаеш какво ще направя? Няма да го сменя обаче. Ще изчакам... Твоите да се спалнат, да ги убия. Ти пък с лошо към моите. Убив. Така. За да реврат. Един от нашите погина. Ау, каква карма щях да получа. Бен падна. Кади! Удари го бе! Брате, удари Кадито! И стана на друга кола. Аз слизам надолу, въпреки че това не знам колко е добре. Събоскам с 4, аз съм мазохист и умре. Браво. Оп, добре, долу тоя го. Изчаках идеално. Мале, добре, че си пуснал войсчата. Абе, защо сините са толкова много, бе? What? Те играят много така задружно. О, да. Долу е... Пълен ужас. Помощ! Смени ме на Вейдър! Гад мръсна! Някой май се е засилил за мен. Не. Добре, аз... Тук съм в доста голям кълбалък. Двама червени, сини, жълти... То си ме хареса обаче май. Гаргойл! Как да стане? Как да се бия? Някой ще ми каже ли? Гаргойл беше мотор, нали? Да, един доста хубав мотор. Той е бързичък. Я, не ме пипай. Искам да се бия. А, добре, това падна. Този е с много хубава кола. Аз съм с... брада, аз съм пак сам от нашите! Как да стане? И сам войнат е в... О-ле-ле! О-ле-ле! Валер. Брат, трябва да го убием тоя. Той Балора, в принцип е тежичък, ще ти помогна. Не... Траше. Много, много е зле. Е, тоя. Ще трябва да... Изкарам. Убих ли го? Добре, убих го. Вигеро. Проблем! Е, аз съм смъсъл. О, не. О, не. Моля да се стиви, а така, браво, братле. О, не. Този щеше да се самоубие. Смяна! Бурито. Стига, бе, брада! Остави Стиви! Брада! О, не. Време. Но, да си умря. Няма! Е, искам смяна! Няма смяна! Фърля се долу, фърля се долу. Има смяна. Няма, изтече времето за смяната. Къде е това? Зоната е нагоре, god damn! Оле, аз съм мъртъв. На червеното е. Има дъмпер отгоре. Сега то ще го прецакам. GG. Не успях да го прецакам. Няма да стигна. Нет, няма. Умри като войн. Поне оцелях до края. От моят отбор. Е, да, ма ти с това нещо някъде оцеля. И дъмпа, да. Той спечели. Дъмпа няма кой да загуби. А не, лад, чакай, сините спечелиха! Те са го изблъскали! Айде бе, Ира! По-скоро айде бе, отбор! С Порше съм, ама ще го сменя. Искам нещо могъщо. Мотор, виндикатор, човек, нещо ми върви много на мотори на Фасумо. Знаеш какво ще се бия? Един също човек, като това отбор винаги го убил. А! Знаеш какво направих? Предизвиках катастрофа. С мотора пък, аз се видях. Предизвиках катастрофа и се блъснаха двама жълти. На моя отбор. Окет, стига бе.
О, Васе, здравей. Какво? Какво беше това? Да. Моля те, не гръмвай. Добре, мале, не гръмнах. Какво беше това? Пича ме докосна и ме изпрати 300 метра назад. Дърпа кабела за интернета. Яко го дърпа при това. Смяна. Оле, Уивил. Оле, Уивил. Оле, ще рева. Добре. Умря. Бийте се там. 20 секунди трябва да оцелея. Буклукчински камион. Мале, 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 мале. О, не. Влез в... Не успях да вляза в него. Добре. Смяна. Това не е сериозно. Това не е сериозно. Браво. Убиха го тоя. Вижте с какво съм. Само вижте с какво съм. А този е с... Това ребуа ли е неговото? Кво е? Да, ребуа. Аз съм с поредното... Ванче. Мотор. Изкрих ли барките? Брат. Не, те мене чистят като гледам. Аз трябва да се кача нагоре. Не, ще умре. О, не. Червен тагон. Минута и нещо, аз са... Пак съм само от отбора! Къде са ми драгите съотборници? Той мотор не е бърз, ще може да бягаш. Той е бърз, ама искам да бия! Е, смена. Стига, бе... Не е толкова тежко. Хъсвър, знаеш как се обръща? Аз помислих за друго. О, не. О, не! За тебе! Фрали съм с... Бегай! Оцеля, оцеля, оцеля. А. Нямам думи. Айде започваме. Аз със Шлаген GT. Твоята любима... Вигеро! Брата, бе, защо ми върви на едни и същи коли? Дойдоха сини, дойдоха сини, да знаеш. Е, добре, няма как да го блъсне с 50 и той просто не мръд. Някой трябва да ми помогне за Виксана. Добре. Блъснах го. Айде, долу. Той май оцеля обаче. Да, той оцеля. Аз съм с някакъв буклук. Има стокейт, да знаеш. Нека си има. Еба! С какво си ти, бе, братле? Пак оцеля. Абе, тия хора какви късметли са, бе. Мали ли... Ей, дартс, почти оцелих средата. Виждам 100 кейда. Него лесно ще го изнесем. Той е на една пит маневра. Ти да не умря, че млъкна. Не, не, съм просто магонят. И фокусирам се да избягам. Пейоти. Пейоти. Даже не си спомням как изглеждаш това. Ужасна кола. Вчера на битката срещу Цецо на трансформиращите състезания го получих и направо... Много ли ги бих ти? Ми 4 на 0. Както той на Майнкрафт, така с него сям. Но наистина беше се подготвил. Очаквах да е доста по-зле. Айде, де, дай ми нещо с което да тръгна! Какво ми даде, бе? Какво е това нещо? Човек, аз съм само с бараки, а нашите хора пак... Аз съм с Суаир. Ле, за първи път съм с това нещо, още остана с него. Какво е това? Ела при мен, ела в центъра да ме пазиш, ела. Не мога, аз съм с нещо, което просто ще... Ей, сега ще бия с 100 кейда! Той па се трансформира жената, гадна. Кой е с фантома? А, ето 80 прото. Имаме човек с фантом от нашия отбор. Братле, ела тук и печелим. Аз съм ето 80 прото. Ела долу в центъра. Долу в центъра. Ела да те смачкам тука. Ела бе! Чакай се. Как бяга. Мога ли да си мърдам боцки? О! Маля, ще съм убия. Иване, I need your help now! Иване! Има едно! Удари го! А така. Чакай, чакай, ще опитам да го взема. Ема той как ме е знал. Димавай, бягай! Беги, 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 беги! Ай, ботките са ми... Пази се! Ле-ле-ле! Ма Траксът защо е толкова тижък? Траксът е много счупен. Добре, бягай, пази ме те. Добре, спасихме те, спасихме те. Е, сега трябваше да го удариш, бе! Трябва ми репер. Беги зад мене, беги зад мене, беги зад мене! Беги пак зад мене, пак зад мене, пак зад мене! Оп! Абе, не так! Абе, тръгни на другата посока, бе!
Не, нашият е! Нашият е... Направо разпердаши. Чакай, чакай, чакай. Искам... Искам да се врежа в някой. Не, те няма шанс, те няма шанс. И ако можех да си сваля боцката по-надолу. Я гледай. Боцката по-надолу. Да. Много пат имаш ли? Имам, ама гледай до къде слиза. До тук. Е, пак е по-добре. Да. Еми, просто. Ние сме най-доброто дуо, брат. Дебелат си. Ей, избяга, избяга. Не! Уби го бе наш, помогни ми! Ей, сега ще боцна с тебе. Не. Не. Ей сега. Боцката. А така, спукахме му гумата. Това замина, замина, замина. Мъртъв. А така. Аре да има всяква. Ти не си толкова ви... А, висок си. Ужас. Ужас. Аз ще умра, обаче не и нашия. Аз ще умра, обаче не и нашия. Не. Ето, запушихте. Запушихте. Мале, как се промуши, бе? Ще се опитам да го изкарам. Ще се опитам да го изкарам. Наш! Давай, наш! Добре, добре, добре. Yes, бе! Мачкай, браво! Let's go. Беше много добре. Аз човек бих се само в началото и накрая ми даваше лоши коли. Това е нещо, което получих за първи път. Исках да пробвам. Карбон. Охо! 9F, знаеш какво? Аз ще остана с нея. С масакро. Добре. И ми даде Санчес. Поне за момента. Оп. Тук един припада. Този фелцер. Браво! Рипли, рипли! Ама някой трябва да ми помогне. О, флажи ти! А те, това рипли е колкото бавно, толкова и тежко обаче. Дюн. А Дюнче, не знам какво може да направи, честно казано. Флажите, но мисля, че е добре. Оп. Аре де! Добре, изблъска го. Това между другото е тежко. Чакай бе, братле. Е, смених се, защото не ми направи пространство. А, тук сме се събрали, да не казвам колко хора. То се смени. Сега и мене си мушаме. Отдолу. Линкс, да. А, тия хора защо не умират обаче? Аба аз долу ги блъскам на друга рампа. Аз се чуда, що ги блъскам и не умират. Хубава работа. Ох, смяна, смяна, смяна! Слам ван. Наш! Буцни шадълчето назад! Ей, сега ме изнасили обаче той. Добре, добре, добре. Хванаме от грешната страна. Хванаме от... Той обаче... А, какво ми даде? Някой помощ? Мали! Добре, оцелях някак си. Трима наши са живи. Вудо. Добре, как да стане ми кажи? Как да стане? Вудото си прецакан. Аз тук трима човека си блъснах, викам, тия умряха. Ей, сега съм мъртъв вече. What? Оставай с Вудото. Don't underestimate my power. Кокет. Вудото трябваше да оставим с ним. Аре де? Аре де? Аре де? Е! Оу! И почвам да бегам, бате! Той е откъде падна, слон бе!
преди малко ти говорих за автобус. Мумби, не! Чакам последна смяна. Това май за втори път го караш. За стотен път го карам по принцип. Аре, моля ти се, дай ми! Какво да ми даде, бе? Дюн? VSTR или Revolter? Ей, Revolter, да, или Virtue. Моля ти се. Трашмастър, стига си я буклукчински камиони, бе! Удри! Няма да мога да го ударя. Това е добро. Бате, сега обаче няма да мога да вляза в зоната. Те не могат да бутнат. Те не могат да ме блъснат, ама аз не мога да ги блъсна. А не могат, викаш, а? Нет, снова ни бил. Майко, по таван. Айде върху него. Ама... Бе, най-хубаво май дъмпера ти даде. Проблема е, че аз съм сам от нашите. Те не могат. Да бе, не могат, те са трима. Ай, тоя ще ме направи на... Убийте Линко! Убийте тоя! Убийте Линко! Бой. Еми! Това сам съсипах да премести... Го. Съсипах с камион, го! С... Да, да, тоя сам. Брат! Не ме оставят, бе, нашия отбор... Иване, какво правиш? Защо те няма? Един път не стигна. Значи днес стигам толкова много пъти до финала и един финал не мога да спечеля. Добре дошли в Ден Тори, в който се опитвам да спечеля трансформиращо сумо. Тахам! Невероятен късмет за начало бих казал. Ама той останалите са сред около, явно това се е паднало. И започвам с пълен таралясник, който ще се опитам да убия. Ето големия камион, добре! Изтресох го. Дали обаче умря, не знам. Криската е с мега добрия джип. Не знам защо чака на трансформацията, обаче... Смени тоя готин джип с формула, не мога да повярвам. Аз получих АТВ, с което няма как да се бия. Изобщо не ми върви. Не получавам никак хубави коли. Това ТВ бих си го карал някъде из горите. Ама не тука, този сега защо ме преследва? Чакайте, трябва да се трансформирам, че който ме пипне ще ме отнесе просто. Парагон! Е, това е. Това е, моментът на истината настъпи. Сега или никога. Няма кога. Ако не е с парагона... С кой да се бие обаче? Братле, къде си тръгнал? Къде? Лягай! Ще умреш ли? Раз, два, май го убих. О, не. Оцеля! Не стига, че оцеля, ами и срещу мен има и тир. Да. Може би е един от малкото, които могат да ме убият. Ей, сега обаче ще умре. Трябва да се отърва от него. Готово. Минус тир. Минус и ти, надявам се. С парагона ще ви разкажа играта. Ей, не успях да го изблъскам. Едно убийство до момента имам обаче. Опа! Братле, къде? Всъщност повече са три. И този пада. С този камион ще се озоря, да ама ще го препляскам и него. Братле, не знаеш с какво се захващаш. Айде! Удари го. А така, благодаря ти. Симпъл. Надолу. Не бе, надолу казах бе! А, той се опита да ме убие. Искаме да изкараме тира, аз искам да изкарам и двамата обаче. А! Добре. Той го завлече със себе си. Ха-ха! Айде! 5 килстрик, 5 килстрик. Долу. Лягайте. Време е да сляза на долна платформа и да взема поправчица, защото тежък бой изядох. Добре. Всичко се развива по план. Има още един такъв камион. Има 5... Добре, защо когато имам прекрасна кола, има дъмп? Кажете ми сега как да се справя с този дъмп. Той просто ще ме смачка. Мисля, че това ще бъде поредният опит, който ще бъде несполучлив. Не знам.
твоя камион, трябва да убие дъмпа. Давай, давай, ръгай го. Ръгай го отзад. Олеле, бъй. Не знам дали сега... Няма вратче. Не, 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 той просто не може да бъде отместен. О, не. Я се разкарвам тука. Трябва да оставя големите да се бият. Бийте се, големите! Майко мила! Това е най-скандалният финал, на който съм присъствал. Не, той просто се закопи в центъра. Той просто се закопи в центъра. Можем да го изблъскаме. О, не. Той знае, че трябва да се отърве от мен обаче. Той знае. А така. Ама те мене сега ще ме убият с демидж. О, не. Защо когато имам такава кола, този ще получи дъмп? Той ли спечели? Я да видим. Не! С VSTR спечели някой. Не мога, аз имам 6 убийства. Срамота просто. Започваме следващия трун на друг мап, като аз малко се позабавих. Че без дисках включих някакви софтуери, които... Не трябваше да ги включвам, ама тука зелените... Тотално фъкъпнаха и се самоубиха трима. Добре, това забавяне е било... полза. Виждам камион, който мога да... изнасиля, така да го кажа. Той обаче ще бягам. Обаче аз ще дойда. Въпреки, че съм с ракет, мисля, че... Добре, може да не мога да те изблъскам. Айде, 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 махам се, не мога да се занимавам. Смяна. Адер, адера е тежичък. Избягаха. Леле, Rocket Voltic. Е, това не ми се беше падало. Братлето излетя. Отиде при дядо Коледа. То зеления. Май не знае какво. Еее! Какво ще му се случи, убих го, ама и мене ме трансформна за жалост. А то сега с този Мерцедес обаче... Какво може да ми направи? Така. Добре. Оплеска нещата. Оплеска нещата и е време за трансформация. Рейнджер. А сега кой на кой? Така. Айде сега да видиме. Ела де? Къде бягаш? Защо бягаш от Грейнджера ми? Дали искаш бой? Обаче са двама тука и ме притесняват. Смяна? Моторетка. Много на мотори ми върви направо. Трябва да се поправя. Този тръгна зад мен, нали? Аз съм само от моя отбор. За пореден път. За пореден път съм само при хора ми. Мотор ме преследва. Дали няма да загинеш, брат ми? Чемпион. Май беше лекичък. Ще те убия. Ти си слека кола. Ела ми. Има слипстрим. Не знам дали знаеш. Но е сега пит маневрата. Ах! Да ти се не види. Или ще ми правиш пит маневра? Спирачката на Макс. А! Мале! Добре, тук изкарах късмет, че не ме изренда отзад. Ами аз предлагам последна смяна. Риск губи, риск печели. Райдън! Хо-хо, добре! Добре! Това е! Това е! Моментът на истината! Ох, това е коре обаче. Трябва да бъда внимателен, че съм напълно сам. И са трима жълти и един червен. Който червен се надявам да не закача мен. А да отиде да се бие срещу останалите. Добре! Така и стана. Идеално. 6.
4, 3, 2, 1. Не! Няма, засилиха се от тая страна, червеният някак си оцеля, аз убих двама, мисля, че... Ей! Да му се не види, еми, червеният ще спечели, браво, братле, браво. Поне беше някой от нас, дето беше соло. Втори рунд, да видим сега какво ще се случи. Параки! Да му се не види! Да му се не види! На този тесен мап бараки! Да, бих могъл да убия доста хора, но... За друг мап е това нещо. Не е за тоя. Айде малко да помогнем. Братле, ти къде? Ти къде с тая кола? 100 кейт. Ако някой ме удари отзад... Не знам какво ще ми се случи. Обаче аз ще ударя ето този. Добре. Накъде, братле? Искам нитро за тебе. Той се самоуби. Леле, двама са ми. Тъй. Успях да се паркирам тук, обаче много лошо. Много лошо, защото той сега влиза под мен. Леле. Двама червени. Двама червени. Сега ще се търкалям додолу май. Сега ще гръмна, нали? Жив съм, бе! Жив съм! И знаете ли какво ще направим? Качваме се отгоре, обратно. Хайде. Дано само не бъгне. Добър ден, приятели! Падам обратно. Мале, 69 си правя с тир. Не мога да повярвам. Какво извращение само? Има ли трансформация някъде? Дерей го бе! Microsoft Excel, разкарай се, гадна програма такава. Искам трансформация. Веднага. О, не, той сега пак ще дойде за мене. Да. Май няма да ми стигне пауъра за там. Той не се маха от мене. Пах ти на хауника. What? Бях телепортнат. Добре, чакайте да падна долу, че ще ме убие иначе. Така. Убих го. Не, не, не успях да го убия. Не успях да го убия. Вай. Аз не мога да си сменя колата и ще остана с това до края май. Падам тука. Трансформация! Трансформация сега! Е, сега ще убия. Microsoft, лягай! Даро пукнеш! О, не. Не идвай за мене, братле. Нашия обаче, как е застанал там? Няма да имам възможност за друга трансформация. Трябва да сме един, с това ще ме убият много лесно. Добре, приемливо. Не е най-доброто, ама става. Отивам да се поправя. Трима живи от нашите. Опаланка, да щупим този както за късмет. И да видим сега какво се случва. Все още сме трима. Имаме хора с хубави коли. Има отново камион! Как да се справим с него сега, ми кажете? Как? Просто как? Това е невъзможно. Ет, 6, 4, 3, 2. Няма! То е невъзможно! Как така ще има камион? Еми днес не е писано. Имаме един жив от нашия отбор. Добре, нямаме жив от нашия отбор. Титанчо, да, той е титаничен. Спечелиха зелените, GG. И другият е с Райден даже. Вау. И така, често казано ми е малко тъжничко за това колко пъти успях да стигна до финала и че един път не успях да спечеля и за жалост повечето пъти оставах напълно сам от моят отбор на финала. Което беше, нали, и един от основните проблеми.
Все пак се надявам да сте се забавлявали. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и ще се видим до вечера.